запис. Първото нещо, което ще коментирам, това е как е възникнал интернет. Интернет е възникнал като идея на американското правителство да създаде компютърна мрежа от независими компютри. Фактически преди това решение по света и основно в Съединените щати е имало компютърни мрежи, които са били в рамките на една институция или на рамките на няколко институции. Обикновено това са били университети, колежи, училища, държавни институции, военните, медицинските власти и така нататък, като те са използвали компютрите и е имало един основен компютър и множество работни станции, които работни станции са се вързвали към този компютър. Но от този компютър към други, да ги наречем, сървъри или суперкомпютри, не е имало връзка. Тоест, единственият начин за работа в тези компютърни мрежи, и говорим за преди около грубо 40 години, до преди 40 години, защото през така, края на 80-те години на миналия век възникват текущите технологии, с които работим, но в него момент, когато имало един, да кажем, суперкомпютър, като супер, го разбирайте в кавички, супер е бил за тогава, сега може би техните суперкомпютъри се равняват на един мобилен телефон, който носим в джоба си. Но това няма никакво значение, за него момент, при положение, че не е имало други компютри, означава, че нещата, които са ни имали като възможност, са били достатъчно добри. Дори самата история на компютърните технологии и на компютрите е много интересна и се оказва, че сигурно знаете историята за първия компютър, създаден от българин Джон Атанасов. Историята обаче е малко по-различна. Фактически Джон Атанасов заедно с своя той е бил професор в Американския университет, със своя колега, създават първообраза на двоичния компютър. Фактически те реализират не толкова персоналния компютър и не суперкомпютъра, а принципа на работа на самия компютър. Така че те именно заради този си труд са признати като създатели на компютъра, но първия физически компютър е създаден в Америка някъде през 1946-1947 година. Мисля, че се е казвал ENAC, съкращение, което ако някой проявява интерес към историята, би могло да откри. Той е бил с размерите на баскетболна зала. Какво е можел да прави? Ами можел да прави само изчисления, като командите му са подавани с помощта на едни щифтове, се наричат. Преди години ги имаше в телефонните станции. Фактически има отвор и един кабел с накрайник, който се поставя в отворите. Има определено количество отвори, определено количество кабели и в зависимост от това как ще свържете кабелите към отворите, подавате някакви команди, изходът е бил разпечатка. Т.е. първите компютри не са имали клавиатури, не са имали мишки, не са имали изходни устройства от типа на екрани. Цялата информация се е разпечатвала върху хартия и първия компютър, за който коментирах преди секунди, е бил създаден за да... той е бил част от американското военно министерство и се е използвал за да изчислява траектории на снаряди и ракети съответно. Фактически той е бил изцяло военна разработка. По-нататък историята на компютрите се движи с определено темпо, започват да се появяват различни по мощност компютри, някои са суперкомпютри, които са се купували от държавни институции, то преди всичко
военни и образователни и медицински, т.е. министерствата, говоря за министерските, тези, които се грижат за здравето, образованието и за военните, но преди всичко военните. И това е основно в западния свят, преди всичко в Америка. И някъде 64-та година, да кажем около 1960-та година, американското правителство разбира, че тази система, която притежава, т.е. в някаква сграда се слага някакъв суперкомпютър, а имайте в предвид, че първите суперкомпютри наистина са били огромни и са се настанявали в отделни зали, което означава специални сгради, не зали, което означава, че ако започне една война между тогавашните противници Съветския съюз и Америка, е имало опасност чрез ракетен обстрел тези сгради да бъдат унищожени. Като по този начин инфраструктурата, която е била свързана с комуникации, била е свързана с примерно изчисления, командни центрове и така нататък, в крайна сметка са били под голяма опасност и тогава американското правителство решава да създаде една нова мрежа, нова концепция за мрежа, която наричата APRANET. Фактически идеята е много семпла. Когато има свързана мрежа между два компютъра, независимо къде се намират те и каква е връзката между тях, въпреки че в началото връзката между компютрите е била физическа, т.е. телефонни кабели, комуникационни кабели с различно естество, без да изпадам в подробности какви са били по него време и какво са в настоящото време. Но горе-долу можем да кажем, че някои от физическите свързвания са останали в настоящето. Някои други са се появили в този период от възникването на тази идея. И тогава идеята е била да свържат множество компютри, да няма централен компютър, който да ги управлява. Като по този начин при атакуване на някаква зона, да кажем в Съединените щати, основно защото те за себе си го планирали, останалата част, мрежата, ако има физическа, т.е. ако имат връзка помежду си по някакъв начин, било то чрез радиовълни или чрез кабел, то тези компютри да продължат да функционират и да изпълняват своите функции. Идеята е разработена в рамките на около 10-ти години. Първите услуги, които и първите институции, които се свързват, това е връзката между два университета, един в Нью Йорк, другия в Калифорния, като те разменят информация помежду си. Фактически първото съобщение е изпратено от единия компютър, който се намира в Нью Йорк и е пристигнал на другия компютър в Сан-Франциско. Така възникват имейлите. Отначало имейлите са били прости текстови съобщения. Те бяха до преди, грубо казано, преди 20-ти на години, наистина продължиха да си бъдат изключително текстови съобщения и се разпространяха като текст, се прехвърляха през мрежата, за да стигнем до този момент, в който електронните съобщения вече са част от интернет, т.е. имейлите могат да бъдат направени като веб страница, като да им се приложи някакъв дизайн и така нататък, но да се върна самото начало. След като разработват системата и виждат, че тя функционира, какво прави американското правителство? Ами, пускай за цивилни цели. Сега ще кажете колко добри са, колко добро е американското правителство. Ами аз ще кажа не, било е хитро. Защото те са преценили, че ако предоставят на телекомуникационни компании, компании, които доставят телевизия, компании, които доставят телефония, на първо време в Америка, мрежата ще бъде изградена много по-бързо. И по този начин американското правителство няма да инвестира допълнителни или огромни средства, за да изгради тази мрежа за собствени сметки, а ще остави на
частни лица, фирми, които ще започнат да изграждат тази мрежа, да предоставят услуги и така нататък. И наистина ефектът е като взрив. Отначало е само около тези университетски центрове, около военните, но започва да се разраства, започват хората да обменят информация, като има в началото множество услуги от типа на FTP услуга, това е File Transfer Protocol, който позволява от един компютър да се стигне до друг компютър и посредством софтуер да се влезе в определени папки, да се ползва определена информация, т.е. може да се вземете информация от друг компютър и да я копирате на собствения си компютър. Разработва се услугата имейл, усъвършенства се. След това се появява се една услуга, сега в момента не се сещам за английското наименование, но е нещо от типа broadcast, т.е. хората остават съобщения в някакъв файл, който файл се прочита от други хора и се разпространява по света, като сякаш е като телеграфна агенция, т.е. транспортират се новини, започват да се появяват възможности за общуване между хората, създаване на чатове и така нататък. И през 81-а година, си мисля, че е точно годината, в която възниква уеб, той възниква фактически уеб е 3W, което е World Wide Web, буквално означава световната ципа. Един швейцарски професор, който наскоро чествах 40 години, мисля, че миналата година чествах 40 години от възникването на идеята за уеб, той дефинира какво ще представлява уеб и се появява още една услуга и това е фактически използването на уеб страници. В момента има множество услуги, които съществуват около тази технология, която се е зародила с мрежата ARPANET. Но това за вас не е толкова важно. Важното е да знаете, че когато работите дигитално и искате да се занимавате с уеб дизайн, уеб дизайна е свързан с няколко неща. Има и още една част, която се нарича потребителски интерфейс, т.е. много от фирмите, които правят уебсайтове или приложения за интернет, или през интернет, или мобилни приложения, обикновено създават така наречения потребителски интерфейс, т.е. връзката с потребителя, начина по който му се предоставят услуги и така нататък. След като е възникнала мрежата физически, в самото начало аз си спомням първите години, когато се сблъсках с интернет. Първата услуга, която ползвах, това беше имейл. Много беше интересна историята. Мой приятел беше заминал в Австралия на стаж 6 месеца. И в Австралия той имаше достъп до имейл, аз имах в България достъп до имейл. И в един момент, вместо да пишеше писма, хартиени писма от Австралия до България, до близките си, той изпращаше писмата на мен. Аз ги получавах на мой имейл, разпечатвах ги и ги носех на неговите приятели, родни и така нататък. Като по този начин той разказваше за работата си там, за живота си, както правим като хора. Вие сигурно сега не можете да си представите, че ако отидете някъде, да кажем, в друг град или в друга държава и трябва да изпратите някаква информация на близките си, че трябва да напишете писмо, което писмо ще пътува между седмица и две, пък както сте в Австралия, може да отиде и до 2-3 седмици, за да обмените информация. Така че първият ми блъсък беше с имейла, с който може да комуникирам с колеги от университета и с хора, които имаха имейли съответно в България или из Европа. Сега не мога да кажа, че имало някаква страхотна супер кореспонденция, но имаше. След това се появи в България, въпреки че по света се беше появил много по-рано уеба. Мога да ви кажа, че нямате си представа какво представляваха първите страници. Само текст.
Тук там е някоя картинка, тук там е някой гифче. Изцяло бяха информативни, с линковете, които се правят, които ние ще коментираме в следващи лекции в упражненията. Но в крайна сметка, т.е. да направя само едно леко отклонение, в началото много от компаниите, които имаха бизнес от типа на Coca-Cola, IBM, Microsoft и така нататък, даже не бяха си запазили имената, собствените имена, и по този начин имаше хора, които бяха купили тяхните имена, да се наложи в някакъв по-късен период организацията, която управлява имената, да им ги възстановява на някои от тези компании, които не бяха дълновидни и не бяха запазили, т.е. не бяха купили своя уеб адрес. И ще престана исторически да разказвам за интернет. Има много интересни истории, има интересни технологии, които стоят за интернет. Част от тях са свързани с преноса на данните, компютрите, които обслужват нещата. Други са свързани с софтуера, нещата, които правим с програмите, какви програми възникват, как работят те, кои харесваме, кои използваме и така нататък. Тези неща, ако проявявате интерес и решите да се занимавате с уеб дизайн, рано или късно ще се сблъскате с историите, свързани около технологиите. Какво мога да кажа важно? Важно е, че в началото комуникацията между компютрите възниква, т.е. основната технология, която, върху която се изгражда интернет, е така наречения протокол TCP-IP. Той е от две части, изписва се T, т.е. ще го кажа на сено, пишете, ще го кажа на кирилица, пък сено го изписвате с латински букви, T, C, P, TCP, който означава Transfer Communication Protocol, и IP е Internet Protocol. Като единият TCP протокола е свързан с свързването, физическото свързване на компютрите, а IP протокола е свързан с идентифицирането на самите компютри. Тъй като за да има комуникация между два компютъра в тази отворена мрежа, трябва да се знае кой компютър е изпратил информацията и кой компютър ще трябва да я приеме. Тоест, ако нямаше този протокол, тези два протокола, които фактически работят заедно, в момента нямаше да съществува интернет във вида, в който го познаваме. За нас по-ценен е протокола, не физическия TCP протокола, а протокола, който е IP протокола. Фактически IP протокола е свързан с това, че всеки един компютър, който се връзва към интернет или към някаква мрежа, дори тази мрежа да не е свързана към навън, към други компютри, грубо казано, идвате в университета, сядаме в компютърната зала, но нямаме интернет. Т.е. правят някакъв ремонт из университета и кабела физически е прекъснат, но тъй като ние сме свързани в компютърната зала, ние бихме могли да обменяме информация помежду си, и тя е на базата на този IP протокол. Фактически IP протокола представлява поредица от символи. Сега ще, понеже не съм сигурен как ще се получи, но ще споделя екрана си. И така, ще отворя един уебсайт и ще напиша IP IPP протокол. Какво представлява IP протокола или numbers и така нататък, тъй като искам да... Да, има в Wikipedia. Първо да кажа, че е имало много версии. Фактически версията, която е в момента актуална, се казва IP
версия 4. Като при IP версия 4, само да погледна, да отида на правилното място. Ако го няма, ще се опитам да го коментирам по друг начин. Тук не виждам. Това е описание, да, IP6. Само искам да стигна. Така. Няма да стане по този начин. Ще си отворя един Notepad и ще се опитам да ви го обясня този IP4 протокол. Фактически, първото нещо, което трябва да запомните, че за да опишат протокола, те решават да използват един бит. Един бит, това е фактически една клетка, ако си представите клетка, в която може да изпишете 8 нули или съответно, само да погледна дали са не 8 или са 7. Дали може, ще си вдигна малко шрифта, извинявам се, за да се вижда по-добре. Ще го направя 20. Ще го направя една кирилица, да се наложи да пише нещо, за да ви пояснявам. Така, тук имаме 8, един бит, това е, представете си 8 клетки, които могат да бъде записано или 8 единици, или 8 нули и 8 единици, като фактически при двоичния код 8, 8 нули е равно на 0, а с 8 единици може да опишете 255 числото. Фактически, ако използвате един бит, вие бихте могли да напишете вътре числа. Това е много така важен елемент от компютърната техника, използването на понятията бит, байт, килобайт, мегабайт, терабайт и така нататък. Това са някакви кратни стойности. На всички тези кратни стойности са свързани с този бит, който има ролята да описва числата от 0 до 255. Така че създателите на интернет са решили да направят да използват битовете като начин на описание и те са решили да въведат само се извинявам решили са да въведат IP4, т.е. имало е други протоколи, но IP версия 4 извинявам се са решили да ги опишат последния начин числа, които са съответно от 0 до 255, т.е. грубо си представете, че имате аз ще ги изпиша с букви A, B, B, C, C и D. Така че това е структурата на един IP адрес, като фактически ATO, това са, ако имаме IP адрес, който притежаваме първата група, се казва, че притежаваме мрежа от група А, ако имаме притежаваме от група Б, съответно Б клас, С група и така нататък, като най-малката мрежа, която можем да притежаваме или да получим е от клас Д. Фактически, тези три групи показват притежаването на IP адрес. Когато ние имаме компютър, примерно сега ще отворя настройки на компютъра, на който работя. Ето центъра за мрежи споделяне, отивам на промяна настройките на адаптера, ето тук ми е локалната връзка. С десен бутон ще кажа, да кажем, състояние. Фактически от тук мога да проверя текущия ми компютър и тук има изписани няколко неща. IP4 свързване, IP6 свързване, няма интернет достъп, състояние на и така нататък. Казва, че съм се включил от 1 час. Скорост на обмяна на информацията 100 бита. Тук имам колко информация съм изпратил, колко съм получил. И ако вляза на по-подробно, ще се отвори ето този
тази табличка, която дава някаква информация за моя компютър и мрежата, в която съм. Аз само ще маркирам нещата, не е необходимо изобщо да ги помните. Първо, DNS. Ще се върна към DNS малко по-късно, но ето тук казва DNS-а ми е Unirus.bg. Тоест, Unirus.bg на моя компютър, тъй като съм в университета в момента, той раздава, тоест, той ми казва кой компютър къде се намира. Тоест, аз ако направя запитване, примерно към, да кажем, Facebook, Unirus ми отговаря къде се намира този компютър и ми свързва с съответния компютър. Съответно имаме описание на мрежовата ми карта. Физическия адрес е така наречения MAC адрес. По принцип той е 6 групи от цифри с терета между тях. Фактически те са 16-тични и описват физическия адрес на моята мрежова карта. И така да се каже, в миналото беше използван доста често за разпознаване, така наречения MAC адрес. Но в интерес на истината, това е едно от нещата, които може да бъде манипулирано ръчно. DHCP разрешен, това е специална услуга, която се предоставя в мрежата. DHCP серверите, това е или услугите са свързани с възможността да получавате автоматично IP, т.е. не е необходимо вие да пишете IP-то си, може да го напише, да ви го подаде компютър. Тоест, когато вие се свържете с вашия лаптоп към рутера си, то вашия рутер ви раздава своя IP адрес, а вашия рутер взима IP адреса си от доставчика, ако сте на Network, взима го от сървъра, DHCP сървъра на Networks, ако сте към Delta от Delta, ако сте към някакъв друг доставчик от него. Когато включите вашия телефон в интернет или той се свържи с вашия оператор, фактически вашия оператор, било то Telenor или A1 или Vivacom, ви подава IP адрес. В случая аз съм получил автоматичен адрес, който е 172.20.17.7. И има една маска, която е 255.255.255.0. Сега решават, когато създават мрежите, да има два вида IP-та. Първия вид IP-та, това са IP мрежи, IP-та, IP номера, които са реални. Тоест, те съществуват единствено на един единствен компютър. И примерно Networks много често го рекламират, тези от вас, които са в тяхната мрежа, а може да го срещнете при другите оператори. Когато плащате по-скъп интернет на 25-30 лева, те ви казват, ние ще ви предоставим на вас реално IP. Реалното IP е нещо, което притежава само вашия компютър. И то е уникален и никой друг човек не може да го притежава. Първо, не може да си го сложи. Вие може да искате да си сложите някакъв IP номер, но вие няма да можете да бъдете допуснати в мрежата да се свършите с този IP номер. Тоест, или ще получите IP номер, който е реален, или ще получите другия номер, който се нарича маскиран. Маскираните номера са ето тези, които имат в маската си 255.255.255.0. Това означава, че мрежата, в която в момента аз се намирам, е маскирана и е вътрешна. Тоест, аз нямам реално IP. Това 172.20.17.7 е IP номер, който е валиден само за мрежата, в която се намирам, т.е. мрежата на Русенския университет. И аз фактически в момента нямам физически начин да видя компютри, които са извън мрежата на Русенския университет, освен ако не ползвам някаква услуга от типа на FTP, VPN или някаква друга услуга, с която мога да отида до другия компютър. Тук се виждат така наречени флюс или рутер. Това е компютъра, към който аз се обръщам в моята мрежа, за да получа интернет. Това е адресът на DHCP сървъра ми, който е на Unirus, и разбирам. И това е съответно domain name сървърите. Те също са сървъри. Виждате, това са имена на компютри, които раздават, които са различна цифричка в края.
фактически тук имаме 1, 2, 3, 3, 6. Това са няколко компютъра, които съществуват в компютърната мрежа на Русенския университет, които позволяват моята връзка с първо компютъра ми, когато се свържа с мрежата, той да получи достъп до интернет. След това, когато отворя моя браузър, да, съответно, да отворя съответната страница и да премина през шлюза или така наречения gateway на университетската мрежа. И това се отнася за абсолютно всички мрежи, които включваме. Примерно вкъщи, ако имаме рутер, който ни е предоставен от нашия доставчик на интернет или пък ние сме се закупили, фактически мрежата, която изграждаме, е само в вътрешната мрежа и в рамките на wireless връзката към нашия рутер. Всички останали връзки ние не можем да ги видим без да използваме специален софтуер, за да излезем. И така че говорим за реални IP-та, говорим и за маскирани IP-та. Повечето IP-та в интернет са маскирани, т.е. примерно в мрежата на Networks, ако имат, да кажем грубо, нямам представа колко са им клиентите, няма да не ги обиждам, но казвам грубо, имат 20 000 клиента. От тези 20 000 клиента Networks реално е възможно да притежава не повече от, да кажем, 500 IP адреси, като имате предвид, че за реалните IP адреси, за да имате такъв реален IP адрес, вие трябва да си платите. Така че това е едното нещо. Сега да ви покажа как може да видите. Ще използвам една команда и ще направя пинг на някакъв сайт. facebook.com. И фактически ето този адрес 157.249.35. Виждате, ако предполагам, че го виждате, няма такава възможност обаче да го оголим, но ето 157.249.5 е IP адреса на Facebook. Той ми отговори, обаче не ми даде информация за това, което аз изпратих към него. Т.е. използвах една команда, която е свързана с управлението на компютърни мрежи. Така че сега се връщам към IP4. Идва от 4 това, че се използват 4 групи цифри. И за това му е версията. В момента се разработена, но още не, все още не е навлязла изцяло. Така наречената IP версия 6, при която имаме 6 групи от цифри, само че описанието не е с от 0 до 255, а е с използване и на така нареченото 16-тично описание. И ако погледнете един IP адрес, примерно човек би, лесно би запомнял един, да кажем, IP адрес, примерно 192.168, примерно 0.101. Примерно това е един IP адрес. Първо има приети правила за IP адресите и за маскираните адреси има позволено да се използва 172.0.0.1. Фактически 172.192 са мрежи, които са маскирани. Примерно университета е приел да работи с 172 като настройка, като маскирана мрежа, а в къщи рутерът ви, примерно, ще работи, примерно вие ще притежавате ето това IP, рутера ви ще бъде, рутерите или така наречените шлюзове, gateway са винаги с IP1. Секунда. Така че това го казвам само за така познавателна цел и всичко е окей. Създали са IP адресите и в началото искам да се свържа примерно с Microsoft.com, пиша му IP адреса горе в браузъра си. Сега с малко
може и да ви демонстрирам как ще стане. Хайде да пробваме пак отново. Ще стартирам командата cmd, command. Ще направя така, facebook.com, да се надявам, да. Ето го номера, сега ще го маркирам. Така, избирам се маркиране, за да не го помня. Така. Маркиране. Трябва да съм го взел и сега ще пробвам дали ще сработи. Ето тук в браузъра директно поставям IP номера. Сега да видим дали ще се отвори. Какво стана? Ами отваря се Facebook. Така че следващото нещо, което трябва да обясня, преди да преминем нататък, това е връзката между IP номерата и имената. Връзката се осъществява с така наречените Domain Name сървъри, DNS сървър. Domain Name сървърите е специална услуга, която се предоставя, фактически тази услуга се поддържа от американското правителство, но по-интересното е, че по-интересното е неговата роля. Фактически, ако няма Domain Name сървъри, когато напишем facebook.com, ние няма да можем да отворим страницата на Facebook, защото няма информация зад името Facebook кой IP адрес стои. Защото първо е IP адреса, а след това е самото име. Защото в много от случаите, когато притежаваме собствено име, което сме си закупили, за да го стартираме дори на собствения си компютър, извинявам се, че малко стоим ми стана, дори на собствения си компютър бихме могли да вземем реално IP, примерно да си стартираме услугата за сървър, примерно да стартираме Apache сървър, да си сложим MySQL база данни, да си сложим PHP или Perl интерпретатор и да стартираме на своя компютър web сървър. Малко по-късно ще се върна към сървърите и към услугите. Може ли само да прекъсна за секунда? Прощавайте? Може ли само да ви прекъсна за секунда и да задам един въпрос? Това е много специфична услуга. Грубо казано, в света има около 16 супер домейн сървъри, които се намират в различни държави. Примерно в Европа има 4 такива домейн сървъри. Два от тях се намират в Германия, във Франция мисля, че има и в някои от скандинавските страни. В Америка има 6 такива Domain Name сървъри, които се намират на различни места в Съединените щати. Има два в Япония, в Китай мисля, че има. Така че в по-големите страни по света, които са и по-технологично напреднали, има такива супер Domain Name сървъри, които помнят всички имена в целия свят. Тези Domain Name сървъри, големият им брой не означава, че всеки един от тях работи самостоятелно. Точно обратно, всички те са абсолютно еднакви и във всеки един момент, в който се появи нов уебсайт и се появи ново IP, което трябва да бъде свързано към този уебсайт, те много бързо го реализират. Въпреки, че самата технология на Domain Name сървърите, е доста хитроумна, фактически първият ви Domain Name сървър се намира на компютъра на вашия доставчик. Тоест много често, когато напишете някакъв сайт и когато те имат информация къде се намира, на какво IP се намира този адрес, те не питат големите сървъри, а се обръщат директно към този IP адрес. Ако евентуално получат грешка, едва тогава се обръщат към тези супер Domain Name сървъри, да ги наречем. Така че това е другата услуга, която съществува в интернет и която е важна за интернет за да съществува. Освен физическата връзка между компютрите, т.е. да има изградена някаква мрежа,
било тя по кабел, който може да бъде така наречения LAN кабел, може да бъде оптичен кабел, може да бъде съответно чрез радиовълни, чрез радиовълните на мобилните оператори или чрез wireless връзка, която може да направите между вашия компютър, лаптоп, телефон или таблет. Така че това е за физическата същност, което желаях да ви кажа относно компютърните технологии, които се използват за да правим уеб дизайн. Сега ще кажа няколко думи за самия уеб дизайн, за уеб сайтовете, за технологиите, които се използват. Най-важното да кажа, че може да съществува много семпъл уеб сайт, изцяло текстови, само съобщаваш нещо. Може да имаме уеб сайт с някаква картинка, текст и връзка към други сайтове. Може да създадем малко по-сериозен сайт, в който да си направим портфолио такова, каквото ние ще направим, т.е. вие ще си направите. Може да създадем и по-сериозен информационен сайт, може да бъде новинарски сайт, може да бъде някакъв сайт от тип Facebook, може да бъде фирмен сайт, може да бъде много неща, като зад различните уебсайтове стоят различни финансови разходи. Няма да коментирам приходите, които човек може да направи чрез наличието на уеб страница. Ще коментирам само разходите, които правят фирмите. Примерно, един електронен търговец, да кажем EMAG. EMAG имат сайт, който има български домайн, който се казва emag.bg. Той може да се хоства и в България, но може да се хоства и в Румъния, това няма никакво значение. Те имат изградена система, чрез която работят с български потребители през този сайт и доставят определени продукти, като продуктите са в доста широка гама и те използват специфичен софтуер, който е така наречените интернет магазини. По принцип, техния магазин, аз лично предполагам, че е правен и е платено за него огромни средства. Предполагам, че софтуер може би струва няколко стотин хиляди евро. Като те в този софтуер предлагат множество услуги, освен това, че продават собствени продукти, продават и продукти на свои партньори, т.е. имат изградена партньорска мрежа. Всеки един търговец, който иска да направи да работи с EMAG, има условия, при които може да се направи магазин в EMAG. Т.е. един такъв сайт може да се каже, че е интернет магазин, но примерно може да попаднете на интернет магазини, които са направени с безплатен софтуер. Има такива безплатни софтуери, които изпълняват същата роля като това, което прави софтуера на EMAG, но имайте в предвид, че софтуера на EMAG, освен че позволява продажба, позволява връзка с куриери, позволява връзка с партньори, позволява клиентите да върнат стоките си, изпраща им съобщения, изпраща им реклама и така нататък. Вие можете да си направите уебсайт от безплатен софтуер. Примерно един такъв безплатен софтуер за магазин е OpenCart. Какво мога да кажа за OpenCart? Той има, т.е. повечето безплатни софтуери, които се предлагат в интернет, с които може да си направите собствен интернет магазин, имат и платена версия. Като грубо казано, безплатният софтуер може да бъде полезен в рамките на няколко десетки клиенти, които активно пазаруват, и няколко стотин до няколко хиляди посещения на ден в вашия магазин. Тоест, ако вие имате много малък магазин с много малък, тоест малка продукция, не сте известни, вашия магазин ще се посещава от твърде малко хора и тогава вие бихте спокойно могли да използвате безплатен софтуер, бихте могли да използвате и минимален хостинг, с който да работите.
Така че сега, освен че споменах електронните магазини и софтуера, който се използва за работа с тях, споделих и съответно и хостинг, и домейн, към които след няколко минути ще се върна, но другото важно нещо е, че може да си направите сами сайт по начина, по който аз ще ви го покажа, и идеята да направим сайта по именно този начин, т.е. първичното направяне на уебсайт е идеята да разберете как работи, как се проектира, как, примерно, ако сте си направили една картинка и искате да я реализирате като уебсайт, какви ограничения имате, кои неща е хубаво да сами да се откажете, от кои неща, какви други неща пък можете да използвате предоставени от самата технология в интернет, тъй като HTML кода, който се използва за да се управляват страниците, той е достъпен, има ресурси, може лесно човек да го разбере, но аз ще ви го обясня. Де-факто ние няма да ползваме никакво програмиране и никакъв софтуер, защото ако имате необходимостта да ползвате някакъв софтуер, възможност е две, да ползвате безплатен софтуер за уебсайта си или да ползвате софтуер, който е платен и да си поръчате, или някой, който е правил някакъв софтуер, да ви го адаптира за вашия сайт. Така че това е едното разделение на сайтовете. Дали използват някакъв софтуер. Примерно, ако си направите сайт и искате да обменяте информация т.е. да имате така наречената контактна форма във вашия сайт, или трябва да използвате някакъв софтуер, който е написан от други хора и ви е предоставен, било то безплатно или сте го заплатили. Като по този начин поставяте там, където сте си публикували вашия сайт, поставяте и този софтуер и той работи само в онази зона, в която имате контактна форма. Но ако, примерно, искате да направите един сайт като Facebook, ако искате да направите един сайт, т.е. пощенска услуга, или искате да направите сайт, в който да има регистрация, тогава всичко в сайта ви трябва да бъде преди всичко програмиране и самото програмиране... Може ли да се прекъсна, понеже не намирам на... Грубо сайтовете могат да бъдат разделени на няколко групи. Първата група, това са така наречените услуги, които се предоставят. Примерно Facebook, Instagram и така нататък. Това са сайтове, въпреки когато говорим за Facebook и Instagram и други такива подобни сайтове, трябва да знаете, че зад самия сайт сигурно стоят няколко игрища с компютри, с софтуер, с хора, които работят за него, за да могат да функционират по начина, по който ние ги познаваме. Така че това са сайт, ще ги наречем сайтове, които предоставят услуги на потребителите или са изцяло насочени към услуги на потребителите. Тоест, във Facebook вие не можете да влезете без да имате регистрация и да четете. Тоест, не можете да влезете анонимно. Има други сайтове, които са информативни. Те могат да бъдат сайтове на медии, могат да бъдат сайтове на фирми, които предоставят услуги, телекомуникационни компании и така нататък, които позволяват и двата варианта да влизате в сайта чрез логване, т.е. да станете техен потребител, или пък да бъдете анонимен потребител, т.е. само да разглеждате предоставената информация. Някои от сайтовете ограничават потребителите, които не са се регистрирали и не са влезли. Може да попаднете на фирмени сайтове, които са тип брошура, т.е. изцяло са свързани с представянето на фирмата. Много често фирмените сайтове се правят или от специализирани фирми за уеб дизайн, или тези, или да кажем, специалисти, които разбират от безплатния софтуер. Като казвам безплатен софтуер, ще отворя само една малка скоба. Може да се окаже, че безплатният софтуер, независимо че е възможно да си отвалите, да не е толкова лесно да го използвате. Тоест, за да използвате, да кажем, една система като WordPress или Joomla или като OpenCart или Drupal и така нататък, други системи, които са абсолютно безплатни за потребителите, които желаят да ги използват,
Може ли да се наложи или да вие да вложите усилия да се научите или да наемете друг човек и съответно да ви струва някакви средства, когато правите един такъв сайт с софтуер зад външния вид на самия сайт. Така че има и такива сайтове, има фирми, които си правят сами софт на сайтовете, има фирми, които правят, използват безплатен софтуер, други си ползват, наемат фирми, които да им го направят. Има и лични сайтове, като личните сайтове могат да бъдат направени от самия човек, могат да бъдат направени с някаква платформа, която съществува в интернет, има доста сайтове, които предлагат такива готови платформи. Отварям скоба и казвам, че е допустимо да използвате всички технологии, които разберете, че съществуват и всички софтуери, които разберете, че съществуват. Единственото нещо, което много ще държи в бъдещата ни работа е само да, тоест да не криете, че сте използвали нещо. Примерно използвали сте някакъв софтуер, някаква платформа, защото те нещата са лесно разбираеми. Излишно е да считаме, че можем да скрием нещо, когато го публикуваме в интернет. И най-така елементарните сайтове са изцяло информативни. Представете си като една визитна картичка. Тоест, когато вие си направите първия уебсайт с технологията, която аз ще ви покажа, която е първичната технология, която е в основата на уеб дизайна, за да можете да разберете връзката между картинките, текста, линковите, съответно как работят, как се форматират тези картинки, съответно как може да използвате някакви допълнителни услуги, които са написани на JavaScript или на някакъв друг език, който може да бъде стартиран на вашия компютър, но тези неща ще ги коментираме и за JavaScript, и за другите технологии, които могат да бъдат използвани в процеса на проектиране, когато започнем да навлизаме в конкретиката на уеб дизайна. Следващото нещо, което трябва да кажем, това е, че когато вие създавате съвсем sample сайт с технология, с която ще работим, по принцип може да я правите на собствения си компютър, т.е. когато създадете темплейта си, когато го нарежем и използваме Photoshop, за да го пригодим за уеб и той да ни помогне и да ни генерира HTML код, то ако ще трябва да използваме софтуер, който ще трябва да извършва някаква функция, то тогава ние трябва да публикуваме нашия сайт. Публикуването на уебсайта сега ще бъде максимално кратък, т.е. няма да навлизам в подробности относно самия начин на публикуване, но все пак ще ви кажа как ние ще трябва да работим. Съществуват множество услуги в интернет, които предлагат безплатен хостинг и домейн. Хостинг и домейн са две неща, които когато правим сайта си, трябва да имаме в предвид. Фактически домейн означава да си купим име или да получим някакво име. Хостинг означава компютър, на който ще публикуваме нашия уебсайт. Сега ще отворя една компания. Да, супер хостинг ще отворя. Така, ето е супер хостинг. Отварям я не заради друго. В България има няколко компании. Аз съм работил с супер хостинг, с DomBG, HostBG има. Когато стигнете до момента, в който имате необходимостта да си купите име и домейн, може да го направите от някои от тези сайтове или може да го направите в някой международен сайт, който предлага хостинг и домейн услуги. Какво е важното? Ето тук виждате един прозорец, където ви казват напишете www,
Май. Господине, извинявам се, но екрана... Споделям екрана си. Отворих и списах superhosting.bg. Това е... Фирмата предлага услуги, когато отидете на нейната страница, ще видите информация, може да прочетете. Аз след малко ще ви заведа на най-важното за нас място, където ето ги хостинг и домейни, и те имат планове, които са, ще трябва само да ги намеря къде са, мисля, че са в продукти. Но най-важното е, че вие може да си купите собствен домейн. Домейна може да бъде такъв, какъвто е свободен. Имате възможност да го направите в много разширения. Ето, те казват, предлагаме com разширение за 2475, bg разширение за 5875, eo разширение за 7.75, но това по принцип е нещо, което като цена, в момента виждате, че тук има нещо задраскано отдолу, тук е по-малко, тук е пак по-малко, тук е обаче малко повече. Така че те имат в момента някаква отстъпка и това е цената само за една година, ако го направите в настоящия момент. Така, какви услуги се предлагат? Да отидем на хостинга. Домейна горе-долу, след малко ще го доизясня. Значи, Superhosting предлагат, освен тези, които виждате тук, три формата, Superstart, SuperPro и SuperHosting. Само да махна този досадно купу. Ето те какво казват. При SuperStart, което е напълно достатъчен за всякакъв веб сайт, който може да направите на този етап. Напълно достатъчен е за фирмен сайт. Напълно достатъчен е за... Абе, за всичко, което ще се сетите. И ако правите нещо много сериозно, нещо типа, хайде, малко е макче, някакъв уебсайт или правите някакъв малък сайт, подобен на телекомуникационна компания, единствено тогава ще ви се наложи да стигнете до Superhosting. Каква е цената? Цената е 81 лева за хостинга, т.е. за да си качите пред тези хора вашия сайт, и в момента 24 лева, т.е. за 105 лева може да си купите хостинг и домейн. Това е горе-долу цената на нормален хостинг и домейн за една година. Но това е при положение, че си купите... само да се върнем на домейни. Така. И друго важно нещо, че може да си купувате всякакви разширения, които се предоставят. Те предоставят com, bg, eo, net, online, EU и така нататък. Тук има множество домейни. Сега ще отворя, понеже знам, че има един, който също съм работил в доставчик, който предлага множество домейни. И сега ще отворя ето тук домейните. Изцяло... Защо не виждам? Да. Чакай да видим. Регистрация на нов домейн. Защо? Защо се ги махне? На първия екран, но ето виждате ги всички разширения, които може да вземете. В момента има страшно много разширения. Не мога да разбера защо не ги виждам. Бяха си ги направили като реклама. На първа страница е тук, излизаха страшно много домени. Боже. Ами това са всички възможни домени, които може да регистрирате. Като единствено пояснението е тук за HXHX домейна, който е свързан с порно индустрията, че трябва да имате членство в организацията на порно индустрията и така нататък, но предлагат се и такива домейни. Само няколко думи за домейните. Отначало, когато възникват домейните, като това са разширенията com, bg и така нататък, те биват 4-5 вида. Фактически тези, които са предоставени за цивилни нужди, са com, net, org, след това се появи biz и в момента има над 200-300 различни видове домени, които може да се купите. Някои от тях са на цена около 20 на
30 лева без ДДС, други са по 50, да стигнем до няколко стотин, но най-скъпите са няколко стотин на година. Може да ги видите в такива сайтове, като сайта на Дом.бг. Но в, при възникването на тази мрежа, освен .com.org.net, възникват и още няколко домена. Примерно, ако видите разширение MIL, т.е. .mil, military, това е военното, т.е. това е правителството на Съединените щати, по-точно военното министерство. Ако видите разширение EDU, това е на образователна институция в Америка, само в Америка, значи сайтовете с разширение EDU Education са само в Съединените щати. Ако видите Gov, произлиза от Government, това са само правителствени сайтове на Съединените щати. Никой не може да, да се регистрира на тези домени, те не се предоставят за регистрация и когато ги видите, може да знаете, че тези сайтове са на американското правителство, свързани с неговите дейности. На малко по-късен етап, след като мрежата се разраства, организацията, която се грижи за имената на домените, въвежда така наречените национални домени и фактически всяка една държава получава свой собствен домен. България получава BG домейна, който се стопанисва в момента от регистър BG. Това е фирма собственост на цифрови системи. Тя е компютърна фирма, която е от Варна. Частна е и фактически е частен регистратор. По принцип има изисквания за да имате регистър на, т.е. да направите сайт на BG, но той е свързан преди всичко с условията да сте български граждани, българска фирма, да извърша дейност в България. Преди около 10-ти години беше въведен и домена EO при възникването на Европейския съюз, European Union. Примерно националният домен на Съединените щати е US, но той почти се ползва, т.е. сайтове с US мога да кажа, че не съм виждал. Има домени K е Канада, D е Германия, Deutschland, RU е Русия, UA е Украина и така нататък. Почти всяка една държава притежава свой собствен национален домен. Националните домени са с по две букви, по това може да ги различите от така наречените търговски, които са с по три и повече букви. Примерно интересен домен е TV. Това е на един остров в близо до Африка. Сега не се сещам какъв е той, но те го предоставиха, понеже са малки като население, няма толкова голяма инфраструктура компютърна и няма да я използват. Предоставиха своя домен TV за закупуване. Много телевизионни компании използват домейна TV. Той е фактически е национален, но се използва като разширение, което да оказва, че компанията се занимава с телевизия. Така че това бяха нещата накратко за технологиите, които съществуват в уеб дизайна. Не толкова в уеб дизайна, колкото в